Труден матч, трудно се играе тук. Така ли очаквахте да играе Ботев? Реално Варна е една от най-добри екипи в лига, абсолютно кандидат за шампионско титул. Първият две четвърти играхме добре, направихме две грешки, мисля последни 30 секунди или последния минуто и тук от минус 4 Варна отиде от плюс 4 на плюс 8. А трети, четвърта четвърт не сме могли да договорим физически, направихме много грешки на подаване, откриваме транзицию и като Варна има транзицию, много е трудно да си игра. Всички говорят за Ботев Враца в България, че млад отбор играе добре, добър треньор. Твоето мнение такова ли е? Играем добре, аз мислим да никой не има очекивания днес имamo 11 победе. Реално боримо се, имamo реални шанси за плейоф. Сега за нас са важни противници с кои играмо дома и ако можем против Шумен да направим добър меч, да спечелим победу и практически боримо се за место плейоф, ако може да спечелим пето место, а и всеко место кое осигурява плейоф и е добро место за бити. Мерси.